Братот Иван, снаата Даниела и децата Себастијан и Емили. Поздрав од братот Иван и снаата Даниела, Себастијан и Емили. Yeah!
ona se sveče. Сарвенка, червена. Да ги пуштеме ле бе? Не, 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 беше малко. А на мене рече малко. Да си смачат. Долно, ай, ай, ай. Преги ги тия накрая, лема. Де смашка? Де смашка? От де смашка? Виж, изплатено ми ще плати. Виж колко го възна. Ајде, придете, поздравите се с невестата, ајде. Чекай, не ти е! Я ти се поздравувам. Ајде, дева, ама мајка, нека дојде. Одете на натам, нека се ете. Не си, не. Така, ајде, здравите, ваше мисто, добро добро. Ленче, тука на нас. Еле, ај бегајте натаму. Иде натаму. Барби, здравите се нека нас. Едно шо она на нас, едно шо он припало. Сега, Барби. На која рака се подумеше на десна? Да, да. Дай му пичка на ръката. На коя ръка? Вие му спадете на ръката. Ей, завърши се. Айде, сей. Чекай, чекай. Не, два пъти се върши, бръчи му. Значи, братя му го два пъти трябва да го сега ти върши. Да. Върши, он ти каже, не е убаво. Амитро, помоќи се малко имамо те украдар от тебе, после ќе ги отбършаме, лъжи ли? Много грубо изкача. Чекай, каши не е. Ай, гледай те украдар. Айде, о. Не, не, не сък не е. Е, сега. Малко по-бърши се ексесу. Добре, добре. Ами, не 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 Ай, поздравяйте се! Под една се дава пари на девелици. А она ти върши, е? Дай го и поздравяйте. Не, не, не! Не, не, не! Трябва да ми не писа на бъде поздравяйте. Не давам! Да си поздравяйте. Ай, не, тук си се поздравяйте. Ай! Да не ми разбираш. Три пут, брай чай ставим, брай чай ставим. Ай, ну пробуй, че не говорим. Ай, вот снег, пазите. Направим. Добро, сваки ставим на три пут. Ай, се драли, да си ве носиш. Се смушко, де те догодим. Ай, де смушко, де смушко. Ами, женско, женско. Не, бе, ми женски имамо пуно в двор, доста давамо. Все, бе, парнички. Ай, погледнете на годината си двойцата сега, пазите. Е, сега стави и паричка и така е. Ама и книжно стави едно си. И железно и книжно. Ето ба. Е, подпуни го. Горе да го вържи ако. А, за какво ти го облечиш ти и девер си за това. Девер ти го и друга. Дай ми опита чашапо. Ай, но сек чашапо. Барби. Ама треба виното. Еме вино, еме и виното. Ай, но отвори виното. Ти ги дадеш на нея днъж, она на тебе три пъти така. Ай, държите на 20 шишите. Добро. Ай, да не ти пърт. Ай, да ти. Надигни му бади ти. Надигни му бади ти. Ама си не се не може.
Ай сега, Габи, ти! Полека върна. Хайде сега още еднъж. Се, дай му да дебе на капи добал. Дай, дай да се напие да играе малко. Малко пи, нищо не попи. Не, толкова е толкова. Ни на мен ли се са? Ти са. Ти са. Три пъти играш. Ти са му горе, върти му го три пут на десно. Ти си такой силен и върти. Ето, Йоша пут. Йоша да пут. Кажи да са. Ето. Чули ме галепче. Чули галепче и прекръстите. Е, така. Стави го военно, така. Ай, дайте го вече сега, гелотехнима и денцата. Айде, чека не е ти опадна от галено, да тръгнете си ти. Боя, натръгни го това, тръгни го накрая. Тръгни го. Е, така. Е, сега седнете галено и тук. Тръгнете го, тръгнете и ти го гине. Ага, три пъти. Въртите пък гине. Е, сега го разкинем, колко може. Кине, кине. Е, така. И леви му да! Кине, мама, мушко си! Леви му да! Добре, добре! Значи само да не ви падне, боля да не гледа на место. Сега собери ми. Не гледа си, баби. Собери ми ми се напочи. Собери ми тия краищата. Слушай го ти него, моло, сутре нема да е тук. Нема. А вас му добро да знае дека ми лъжем. Вижте да са кисли гора, айде да закачим. Ако не, стай му и още шпенки, има ли? Госте. Те има тази карапичка, да не мога.
Thank you.
Thank you.